Ники Барулов загуби облог с Митко Цонев и трябваше да положи обществено полезен труд. Що я след така ще завърта сега? Той разбра, че България се нуждае от добър пиар пред света и реши веднъж завинаги да развенчае мита за крадливостта на българите. Или по-скоро да превърне фактите в мит. Господин Барозо, знам, че ме следите. Спокойно. Вярвайте. Уважаеми зрители, и вие, господин Барозо, ето каква хубава предпоставка за кражба. Значи чанта почти цялата отворена, има, какво има, лъжица за боб, която едва ли някой би откраднал, перфектен, чисто нов модел GSM, идеален, но това един българин никога не би си позволил да открадне, естествено. Опа, презервативи. А, ти червен ли предпочиташ? Да, да. И пилатор, той е специално за дамите, перфектен е, много хубаво работи, но това никой не трябва да го пипа. И няма и да го пипне. Все пак на българска територия, в наша държава, такива неща не могат да случат. Най-малкото е ден. Господин Барозо, да знаете, в следващия доклад да махнете тази графа, в която обяснявате за крадливостта на българите. Ето пак, виждаме, драги зрители, поредната уникална възможност за пладнешки обир. За кражба, ето на този господин портфейл му и до половината излязъл в джоба. Но това един истински българин не би го направил. Не само това. Той би го натъпкал дори и навътре. Тук знаете ли на сергията кой е? Господин Барозов, виждате и вие. В България на много от сергиите изобщо няма продавачи. Не поради друго, просто защото няма кражби. Това е съвсем разбираемо. Тук в случая конкретно имаме само пазач, който дори се е нахранил и спи вече. Всичко, каквото си хареса, мога да си го взема. Никакъв проблем няма, абсолютно. Кастофоник, мивки, часовници, вентилатори, помпи за вода, черги, бушони, вратки, огледалца, тръбички, жик-так, миг-так, всеки работи. Всичко е толкова ефтино, че изобщо няма нужда да се краде, нали? Тук не се краде на пазара. Ето, български чорапи, чорапки за маратонки, 5 чифта за 2-3 лева. Прекрасно. Краде ли се? Не се краде. Не съм видял. Ами при мен специално не. Не сме чули да се краде на пазара. Ето тук се извършва мониторинг, наблюдава се всичко, каквото се случва в пазара. Както виждате, кражби няма. Айде! Насам промоция! Тука, айде! Ютията работи, да знаете, само днес! Снимай, снимай, take a shot! Just me, only me! Драги зрители, не е това, което си мислите. Това са стоки, изкарани с честен пот на челото. Аз съм един коректен бизнесмен и това, че продавам на такива ефтини цени, го правя толеранс към потребителя. Господин Барозо, разбирате ли? Не е нужно да се краде. България не се краде. За какво име на хората да крадат, като аз продавам толкова ефтино? Елате. И пилатор от 8 лева. Работещ. Отново работещ, само за 6 лева ви го давам. Става за самобръсначка, перфектен. Перфектурен, възпитан мъж, ще кажат, незаконна търговия извършва. Ай, не е незаконно, всичко е законно. Кое е законно? Еми, ето всичко оригинално. Български лук, наши обувки. Така, обувки наши. Наши обувки китайски. Айде насам, ето. Айде следващия зелен светофар пристигат. Хубави неща продаваме. Ефтино. Отпиле мляко. Отпиле веро. Отпиле дезодорант. Всичко отпиле. За младата госпожица какво да бъде? Има, да, ето чудесни 2 лева. Перфектни. Червени, идеални. Ето, ето за вас. Заповядайте. Без камера 5 лева, с камера 6 лева, страхотен, топ модел. Е, това от 5. Това от 5, да. Чудесно телефонче, прекрасно работи. Зарядно има, сега ще се намерим. Чакай, ей, крадец! Ей, много се краде в тази държава, ей.